Опънатите тавани може да украсят всеки интериор от класически до високотехнологичен, както и в жилищен апартамент. Опънатите тавани се появиха наскоро, но се развиват доста бързо. Те се произвеждат по цял свят. Популярността им идва от лекотата на монтаж и обслужване. Изборът на опънати тавани силно зависи от тяхната дълготрайност и естетичен вид. Опънатите тавани предлагат чудесно решение на познатите технически проблеми, заедно с естетически резултат при ново жилище, нов офис, ново заведение. Точно уразмерени, те са подходящи за всякакъв вид помещения. За опънатите тавани на Greenhouse в Добрич ще говорим сега. Чуйте подробности от следващия запис. За опънати тавани, уважаеми слушатели, ще стане реч в следващите минути в предаването на Капитал. В студиото на Радио Добруджа е Таня Жекова, сътрудник във фирма Greenhouse. Фирма в Добрич, която всъщност е отскоро на пазара в нашия град и предлага именно този вид продукт, така наречен опънат таван. Първо, добър ден и добре дошла на Таня Жекова. И що е то опънат таван? Значи аз ще започна с кратка история на опънатите тавани. Те излизат от древни времена. В Египет в началото са започнали с опъване на ленено платно, което са накисвали във вода и след като го поставят на тавана и когато той съхне, то предава този гладък ефект, който и в момента се вижда. В Гърция са използвали копринено платно, арменците пък са използвали памук по-задълго. Таваните са били забравени много. В 1967 година отново французите започват да правят такива опънати тавани. Тяхна е технологията, която сега в момента е на пазара. И днес в Добрич вашата фирма произвежда и монтира такъв вид. Произвежда и монтира такъв вид тавани. Хайде по-конкретно да обясним на слушателската аудитория какво представлява един опънат таван. Опънатия таван е изделие от ПВЦ платна, който се разкроява по размерите на помещението, в което се поставя. Той е с оглед на неговите особености и изпълнява няколко функции, като скрива всички дефекти на стария таван, основния. Той може да се направи в различни форми, в различни цветове. Има много, много функции, които може да изпълнява едновременно, като може да скрива всички комуникации. И какво? Ако се случи нещо, значи то задържа също и до 100 литра на квадратен метър. Ако се случи нещо наводнение или протекал покрив, няма нужда потребителя да се притеснява. То не се пропива с миризми, не поддържа горенето, не си променя цвета с течение на времето. Какви видове опънати тавани има и също как се прави един такъв таван? Значи видовете опънати тавани са няколко. За любителите, примерно на идеално измазан таван е вида мат. Има вид, който е сатен, той е имитация на качествено измазан гипсокартон. Има полугледален лак, който предава обем на помещението. Визуално помещението става много по-високо, много по-голямо. Има такива ексклузивни видове, които са имитация на небе, на море. Имаме велур, което е точно имитацията на велура. И има също и опал, който има много голям коефициент на разсейване и ако се поставят осветителните тела под тавана, всъщност над тавана, предава много, много красив. Много красив вид, красив и завършен вид на стаята, или? Да. На самия таван могат да се монтират всякакви осветителни тела, въздуховоди, всичко, което по принцип може да се сложи на един обикновен таван. А защо се наричат опънати? Те се правят по такава технология, те се нагряват и се опъват по размерите на помещението. По размерите на съответния таван? Да, на съответния по таван, който е... Този вид опънати тавани ли са последна дума на технологията при таваните? Или? Да, те превъзхождат всякакви други таванни системи. Значи окачените тавани по принцип какво правят? Те оставят мърсотия, стават много бавно. Тези линии, които всъщност са... С глобките, да. Те се виждат и не стоят толкова добре. При нашите тавани няма такова нещо. При боядисването трябва
всяка година да се поддържа. То също остава боклуци, мръсти. И така, докато при нашите тавани те се монтират много лесно, много бързо, без абсолютно никакви месени на мебели, без абсолютно никакъв прах, никакви такива материали, които да остатъчни, така да ги нарека. Всичко е чисто и то е екологично. Най-важното, че са екологични таваните. Те нямат алергени, не се пропиват с миризма пак. И могат да се поставят и на такива места с високи хигиенни изисквания, което е като медицинските заведения, например, точно заради тези свойства, които има. Какво е отношението на потребителите към вашия продукт към момента? Как подхождат към него? По принцип, всеки, който не го е виждал, се е съседнал на ум. Просто защото всеки си казва, това са скъпи тавани, това може би не е за всеки, но то не е така. Напротив, таваните ни, когато всеки може да се сметне сам за себе си разходите по другите тавани, може да се прецени, че те също са, мога да кажа, равностойни по цена на другите тавани, но пък главоболията с време, сили и така нататък няма ги. При нашите тавани ги няма. Потребителите, след като вече си имат такъв таван, определено стават много доволни. Интерес към този продукт, ставаме вече банални, клиширани в условия на криза, в които строителството е един от най-засегнатите браншове, съответно ремонтни дейности. Кой ви търси повече? Фирми или частни лица за козметични ремонти в домовете? Фирми и частни лица, по принцип, мога да кажа, че са равностойни. И частните лица, обикновените потребители, които си правят козметичните ремонти в къщи. Всеки предпочита нещо ново, нещо, за което вече няма да мисли толкова, както за другите неща. Така и фирми, които те първа, примерно, строят нещо ново или са решили да обзаведат нещо ново. Просто мога да кажа, че различна е аудиторията. Какво е бъдещето на таваните според вас? Мисля, че е много голям. Те първо започват да навлизат и в обикновените домове, така да кажа. Този вид опънатите тавани. Те ли ще изместят останалите видове? Според мен, да. И това ще стане. Просто всеки сам може да се убеди, че когато има такъв таван, вече наистина няма да мисля за другите тавани. Всички други тавани просто нямат тези свойства, нямат тези качества, които имат нашите тавани. Колко време е необходимо за производството и монтажа на един такъв таван? Значи в рамките на 7 дни след подписване на един договор предварителен се изготвя цялата поръчка. Като поставянето вече в дома или в офиса или където и да е, става в рамките на няколко часа. То самия монтаж е бърз? Самия монтаж е бърз, да. И се опъва на място, да? Опъва се на място. На място става някакъв вид нагряване? Да, нагрява се помещението и така тавана си показва вече свойствата и се опъва. Greenhouse е единствената фирма в Добрич, която предлага производство и монтаж, така ли? Да. Има и други фирми, които монтират подобни тавани? Има и фирми, които монтират подобни тавани, но нашата е и производство, и монтаж. Това е по-добрия вариант, да.